Градският парк в Разград става на 122 години. От тогава до сега всяко поколение разградчани обновява тази забележителност. Приноса на настоящото ръководство на община Разград е почистването на района към пантеона и създаването на розариум, както и реновирането на градските алеи и поставянето на паркова мебел. Обновени бяха алеи с дължина 5 км, като стойността на ремонта е над 600 000 лева без ДДС. Поставени са 52 нови и реновирани пейки, както и 50 кошчета за смет. Работници от Паркстрой оформиха и цветния часовник на големия кръг срещу паметника на Ботев. Фигурата се състои от дървени бели стрелки, които посочват часа и минутата, метална стрелка за секундарника, 12 растения туя за всеки час, а фона на часовника е от 312 червени и оранжеви целозии. Паркът беше също една от сериозните задачи, които бяха поставени на моето внимание през последните 4 години. Започнахме по стопански начин, заедно с общинските предприятия Паркстрой и Ремонтстрой, почистване на дървесна кръстовидна растителност, засаждане на нови видове. Сега в момента планираме продължаване на уличното осветление, парковото осветление към пантеона. Тези алеи също бяха от собствени бюджетни средства на община Разград изключително важни. Вече са планирани и следващите дейности в градския парк. Правенето в градския парк продължава. Сега възлагаме обществена поръчка, с която искаме да изградим площадка за деца от 0 до 3 години нова, на място на съществуващата, която е до централната алея в дясната страна, и площадка за стрит фитнес. Считам, че и през следващия мандат усилията на ръководството са насочени за надграждане на постигнатото в градския парк, защото виждаме, че наистина то е едно от основните притегателни места за почивка и за социални контакти на нашите съграждани. Идеята за създаване на градския парк в Разград е възникнала в началото на 20 век, като пространството е залесено през 1901 година с активна обществена подкрепа. По време на откриването на обновения парк на 17 юни ще бъдат поднесени цветя на паметника на инициатора за изграждането му Иван Свирачев.